Предлагам вече формално да започваме, а пък тези, които се присъединят по-късно, просто ще пропуснат началото. Защо е важно да говорим за добре дошли в училищната общност и въобще за това по какъв начин да въведем учениците в началото на учебната година и в учебния процес? И тук искам да започна с нещо много интересно от книгата на Светлана "Неучебен предмет", което и аз съм наблюдавала, и то е, че обикновено хората много се радват в края на учебната година. Сякаш края е най-важен. А пък на мен ми се струва, че началото всъщност е по-важно, защото то задава тон на целия процес и защото начина, по който ние гледаме и се отнасяме на учебния процес, ние го предаваме и на нашите ученици. И всъщност, когато гръмваме шампанското накрая, предаваме посланието, че нещо много лошо се е случило и сега празнуваме края му. Според мен трябва да гръмнем шампанското в началото, защото нещо прекрасно предстои в началото. И сега Светлана и Юрий ще ни разкажат за него, но преди това искам да уточня, че това предаване и вебинар се случва благодарение на проект "Добре дошли в училищната общност", който се изпълнява от Сдружение "Професионален форум на образованието" с финансовата подкрепа на Столична община и програма Европа и в партньорство с Професионална гимназия за високи постижения Попов, 23-то училище Жолио Кюри и Културен център Средец. Аз ще бъда ваш модератор в рамките на този вебинар. Казвам се Елица Костова и съм основател на фундация Ето Компас. Преди да представя нашите не водещия, нашите лектори, които са истински будители, няколко важни уточнения. Ще се радвам да задавате въпроси в чата, за да може обаче преживяването ни да е максимално смислено и полезно. Сме предвидили въпросите да бъдат отговорени в края на вебинара. Така че чувствайте се поканени и добре дошли да задавате въпроси в чата. Това е изключително важно. И накрая ще им отделим специално време. Също така е възможно въпросите ви да еволюират или да се променят в рамките на развитието и на вебинара, но още веднъж искам да ви поканя да задавате вашите въпроси. Накрая ще ви поискаме и вашата обратна връзка. И сега много се вълнувам да ви представя нашите двама лектори. За мен е истинска чест, че те ме избраха за модератор на този вебинар. Юлиан Джакарски е философ и социолог и между 1990 и 2002 година е директор на първото българско чартърно училище, 151-во училище с профилиране по интереси, а Светлана Нанчева е педагог, философ и културолог и автор на тази чудесна книга, която според мен е задължителна настолна книга за всеки педагог, озаглавена "Неучебен предмет". Светлана е и ръководител на екип, разработил и реализирал първата програма за социални и личностни умения в училища, програмата "Стил". Истината е, че четейки книгата и четейки за програмата "Стил" за социални и личностни умения, осъзнавам, че това би следвало да бъде основата на всяко преподаване в училище, защото всичко друго изглежда сякаш второстепенно. Така че това е книгата. Надявам се да я видите. Също така ще я споменем и накрая. Смятам, че тя ще бъде изключително полезна на всеки педагог. И с това предлагам направо да започваме към темата днес. Как да подкрепим учениците в въвеждането им в учебната година, в учебната среда и как да осигурим те да бъдат ангажирани и вдъхновени, или накратко казано, как да гръмнем шампанското в началото на учебната година. Юри, ти какво имаш да кажеш по тази тема? Ами да гръмна шампанското, нали? Да кажа нова година, защото учебната година започва от 1 септември, както е започвала по нашите земи от времето на император Константин. Началото на стопанската, на духовната и даже на данъчната година и даже на тази дата, на 1 септември, се е разплащало се империята с своите войници. Така че може би един ден и ние, като по-голямата част от Европа, отново ще започнем учебната година от 1 септември, но сега да поставим едно добро начало, според мене, така с усмивка, с ентусиазъм. Това е вебинара, който аз бих казал, че е вебинар за човешките технологии. Тези човешки технологии ние ги свързваме с тимбилдинга,
Свързваме го с комуникативния кръг. Вчера една колежка от Maple Bear, която има голям опит, това е частното канадско училище в България. Тя има голям опит, повече от 20 години в Щатите и в Канада. И тя каза, че тази технология всъщност сме я взели от индианците, от този индиански кръг в Вигвама, в който те застават и заедно с лулата предават думата на всеки следващ. Тоест всеки може и участва в разговора, в споделянето и в решенията, които взема общността. И сега, ако кажем, че училището е общност, ние сме казали нещо много. Това е качество. За да бъде едно общество и една институция общност от хората, те не просто трябва да присъстват в класната стая и в училището, те трябва да участват в живота на това училище, на тази човешка общност. И за да може това да се случи, трябва да се задействат тези човешки технологии. Тоест, това е да застанем в кръг, а не с гръб един към друг. Това е една промяна на архитектурата, на взаимодействието и на разполагането в пространството и особено важно е разполагането във времето. Хора, в 40-минутния час, съжалявам, но повече от половината ученици ще останат в мълчание, ще останат, така да се каже, без възможност да споделят, да изразяват своето отношение и да представят себе си. Всъщност, фокуса на това, за което ще говорим ние сега, това, което Светлана Нанчева ще направи едно системно изложение. Разбира се, това няма да замести необходимостта да потърсите книгата и неучебен предмет, тъй като в нея има повече от 150 сценария. Има 12-годишната работа на 8 педагог-съветника от 1991 година до 2002 със сигурност, а и малко по-нататък. И разбира се, искам да отправя една покана към всеки, който се включва сега, че ние, колеги, трябва да продължим. Ние искаме да създадем с този вебинар една педагогическа общност от хора, които вярват, че училището може да бъде човеколюбиво място, че в училището може да има доверие между ученици, учители и родители. Стига да не затваряме вратите и стига да не ги караме по-скоро да присъстват, отколкото да участват. Така че, как това е възможно и как ние сме успяли да го направим за повече от 10 години, мисля, че Светлана Нанчева би могла да говори по-конкретно и също така технологично. Светла, заповядай. Чудесно, много ти благодаря за това изложение, Юри. Светла, аз искам обаче преди това да те попитам какви са ползите, защо да направим този въвеждащ тренинг, защото Юри много добре каза, че нашата цел в училище не би следвало да е присъствието, а участието. И честно казано, на мен понякога ми се струва, че гледайки възрастните, те сякаш също само присъстват в живота, а не участват в живота. И това е очевидната полза. Има ли нещо друго, което можем да изтъкнем като ползи от провеждането на такъв въвеждащ тренинг и защо той е толкова важен, понеже все пак годината се познава по началото? Въвеждащите тренинги ги измислихме в 151 училище. Не е случайно, те не са някаква така хрумка. В нашия педагогически модел ние, той в много голяма степен се основаваше на идеята за това хората в училището да не са просто механичен сбор от някакви деца и възрастни, а да изграждаме последователно и системно една голяма общност, която да се състои обаче от по-малки общности, защото нашето училище беше много голямо в най-добрите си години и той имаше над 1600 ученици и над 200 учители. И нали, ясно е, че такава маса хора не могат да бъдат една общност.
Те, за да могат да се нарекат общност, тази голяма общност се състои от малки общности, които всяка от тези малки общности, за да се чувства като такава и да функционира като такава, хората вътре трябва да имат определени взаимоотношения, да са доброжелателни, да се уважават, да си имат доверие, да си сътрудничат, да могат да работят в екипи и много други такива, нали, така, характеристики. И системната работа в тази посока, нали, ние се убедихме, че тя започва от първия ден на учебната година, особено с тези деца, които се намират в момент на преход. А, Мгм. Класници, петокласници и осмокласници. Ще започна отзад напред. В нашето училище най-голям опит имаме с въвеждащ тренинг за 8-ми клас, тъй като когато въведахме профилите и започнахме да приемаме ученици след 7-ми клас, ние веднага видяхме това, че идващите от различни училища, имахме даже ученици от Перник, от Белово, дали от други градове, а, тези деца съвсем естествено изпитват притеснения и страхове в началото на учебната година, в ново училище, а нашето училище беше много различно, в смисъл такъв, че ние прино нямахме звънец, нямахме паралелка в общоприятия смисъл, бяха учебни групи с друг състав, плаващ състав, профили, съвсем нови занимания и казахме си по един естествен начин, защо не се опитаме на тези ученици малко да им намалиме стреса и да ги въведем по един приятен и такъв с положително преживяване, да ги въведем в новата им среда. И това се оказа една много добра идея, която сработи още от първата година, в която я проведахме, и тогава ние решихме да се опитаме да разпространим част от тези практики и в другите класове. В пети клас, където децата, преминавайки от един учител към много учители, към една различна програма, трудна, с нови предмети, с много по-различни изисквания, нали, те също имат нужда от подкрепа, а, от менторство в този преход. Не е тайна, че много деца, нали, точно този преход така, ги плаши и понижават и резултатите си и така нататък. До голяма степен това може да се подпомогне чрез едно превеждане, въвеждане и превеждане, водене, защото педагог е този, който води ученика, нали? Да, точно. О, това е толкова хубаво, да, бях го забравила. Да. И разбира се, и първокласниците, които, разбира се, там може би нещата са в най-добре и в традиционното училище, тъй като сигурна съм, че няма учител начален, който да не посреща първокласниците си с едно добро настроение, добро желание и с стремеж да им помогне да преодолеят стреса. А и вече първокласниците не са чак толкова стресирани, защото те имат и предучилищна подготовка. Тоест, голяма част от тях вече училището не им е нещо непознато. И въпреки това, прехода винаги си е стресиращ. Така че идеята за въвеждащите тренинги, ако трябва да я обобщим съвсем с две изречения, тя е дейности, които да помогнат на децата да се почувстват добре в новата ситуация, да се снемат техните, по възможност да се снемат страхове и да се насърчат позитивни взаимоотношения в групата и позитивни взаимоотношения с учителите, особено с новите, непознатите, нали, което от нашия така опит в училище показва, че това определено помага за така и за подобряване на академичните резултати, и като цяло позитивният училищен климат въздейства много добре на всички, и на учители, и на ученици, и на родители.
На мен ми се струва много смислено да се инвестира това време в началото на годината, защото това е една инвестиция, която всъщност се възвръща. И също така, четейки книгата, това, което пък си взех като извод е, че вероятно много от проблемите, които срещаме в училище, конфликти, неангажираност, всъщност ние винаги правим интервенции, т.е. винаги като настане някакъв проблем го решаваме, а пък този тренинг звучи като една чудесна превенция на, на възникнали такива проблеми. Знам, че в момента го актуализирате с проекта Добре дошли в училище. Какво се случва, какви са новите елементи, къде може да се намери информация за тях? Да, така се случи, че тази година решихме да предложим на две училища да а, актуализираме малко стария ни опит. Това са Професионална гимназия по високи технологии Александър Степанович Попов, които са наши партньори в много проекти. И другото училище е 23-то средно училище Фредерик Жолио Кюри. И кандидатствахме по програма Европа и сме много благодарни на програмния съвет, че той одобри този проект, който нарекохме Добре дошли в училищната общност. В тези две училища ще се опитаме да възпроизведем част от нашите практики, но не буквално, а с така известна актуализация, тъй като ние винаги сме изхождали и в нашето училище и в последствие от това да следваме нуждите на учениците и на конкретното училище, а не да възпроизвеждаме буквално нещо, което може би е работило, но сега а, нали, в друг контекст трябва да претърпи известни промени. Така че в професионална гимназия Александър Степанович Попов вече проведахме няколко срещи с педагози и с ученици от ученическия съвет. И там идеята, на която се спряхме, е, че новите осмокласници ще бъдат посрещнати с една специална програма, която ще протече на 15, 16 и 17 септември а, с едни тренингови занимания, базирани на нашите разработки, но тези тренингови занимания ще ги проведат предимно ученици от ученическия съвет, което според мен е много голямо предизвикателство. Обаче пък учениците, тук искам да кажа, понеже виждам Митко Еникиев от Попов, учениците ви са страхотни и те много се ентусиазираха от тази идея. И всички ученици, с които обсъждахме какво да направим, споделиха, че защото аз ги питах, как гледате на тази идея, вижда ли ви се смислена, бихте ли участвали? Мгм. Ако ние, като бяхме осмокласници, ако някой беше направил с нас такова нещо, колко ще да е хубаво. Супер. Така че с гимназия Попов нали, вече сме напреднали доста в разработката на този тренинг, на програмата му. Остава да изпипаме подробностите. Що се отнася до 23-то училище, там нещата са по-различни, тъй като това училище е средно училище, те имат и първи, и пети, и осми клас. И ние им предложихме да изберат в кои възрасти искат да опитаме да приложим на част от нашия опит и да разработим, разбира се, и нови неща. И там няма да започнем от самия първи учебен ден, а, а по-скоро заниманията, които ще предвидим, ще протекат през целия месец септември на базата на часовете на класа. А, Радвам се, че колегите, които погледнаха разработките ни, ги оцениха и казаха, о, колко хубави неща има тук за пети клас, искаме и това, и онова, и за емоциите, и за въведението в учебните предмети. Да, ние в 151 училище имахме този шанс, нали, за 12 години да разработим много неща и да ги приложим. И просто бихме искали да са полезни и хората да приложат това, което им харесва.
разбира се, видоизменяйки според нуждите си. Ти си видяла, че аз в книгата на повечето модули съм написала, вие ще измислите и по-хубави неща, нека това да ви бъде просто един Да, ориентир, а, чудесно. Аз да, искам. да не се прилага буквално. Разбира се. Искам тук само да помоля нашите прекрасни участници, ако е удобно да изключат микрофоните, за да може да се чуваме добре и също така още веднъж да ги поканя да задават въпроси, както и може би да споделят какво е най-трудното за тях в прехода от начало, от лято към начало на учебната година, защото това също си е преход, нали? Това е преход от един тип ежедневие към друг. Така че освен въпроси в чата, ще сме много благодарни и ви каним да споделяте в кой клас според вас е най-труден прехода от лято към учебна година, какви аспекти са най-трудни. И според мен тук вече всички, които слушат, нямат търпение да чуят малко за същината на тренинга, какво представлява, кои са основните елементи и всъщност какво правим в този тренинг. Да, разбира се. А, ще започна от тренинга с 8 клас и ще се опитам да споделя един екран сега. Само да видя как точно става. За да покажа един план. Междувременно, като човек, който, естествено, аз не съм изчела цялата книга, тъй като тя е много задълбочена и някои неща препрочитам по няколко пъти, още веднъж ще кажа, че в книгата всички сценарии са разписани и са разписани по начин, който всеки, дори с минимален педагогически опит, би могъл лесно да ги разбере и да ги приложи или да ги адаптира. Като всъщност в книгата е и целият сценарий за 8 клас. Така че това е само за информация, вече виждаме и слайда. Супер! А сега само как да превъртя следващ слайд. Ага, окей, да. А, Това е една картинка от книгата. А, Това е спирала на Фибоначи. Малко, може би, е така закачка. Но с тази спирала съм се опитала да илюстрирам жизнения цикъл на една общност. Една общност, за да съществува, нали, тя тръгва от една точка за познаване, но за да се развива и да живее, тя трябва да, спиралата трябва да се върти. От запознаването следващата фаза е опознаване, което означава да научаваме все повече един за друг. След това, следващата фаза е развитие, т.е. на базата на това опознаване се формират взаимоотношения и се формират някакви общи интереси, може би и проекти, но тези неща, за да се реализират, трябва да имаме предизвикателство, което заедно като общност да се опитаме да разрешим, да, така, да създадем нещо, да продуцираме. И ако свършиме до там, до първото предизвикателство, нали, един проектен екип обикновено се разпада след като проектът бъде реализиран. Ако искаме тази общност да продължава да съществува, спиралата трябва да продължи да се върти. Развитие, предизвикателство и така докато не се изчерпят нашите отношения. Въвеждащия тренинг всъщност обхваща първите полета за познаване и опознаване, които са пусковия механизъм за създаването на общността. Тук това ще върна след малко. Или може би да почнем все пак с това, с основните цели на въвеждащите тренинги. Значи, те могат много неща да се кажат, но ето тук един опит за така по-структурирано представяне. Преди всичко въвеждащия тренинг, разбира се, има социално-емоционални цели. Както казах, това е свързано с създаване на позитивни взаимоотношения, на чувство за сигурност, насърчаване на приятелства и подкрепа, изграждане на умения за позитивна комуникация и работа в екип. Но въвеждащия тренинг може да служи и служеше при нас и на учебните цели,
т.е. на запознаване с нови изисквания, нови учители, а, с създаване на допълнителна мотивация за учене, примерно в новия профил, новата или новото училище, чрез, да кажем, запознаване с по-големи ученици, с техни продукции. В нашето училище това беше част задължителна от веждащия тренинг. А, Организационните цели, разбира се, са свързани с опознаване на училищната среда и правилата, тъй като правилата се променят с възрастта. Едни са правилата за първокласника, други са за петокласника и други са за осмокласника. И дори и в едно и също училище да учи ученика, той просто при прехода правилата се променят и изискванията към него също се променят. И разбира се, като организационна цел можем да имаме и включване, насърчаване на включването на учениците в някакви дейности в училищния живот, както примерно в Попов, нали, ученическия съвет си поставя за цел в вежещия тренинг да запознае новите ученици с работата на ученическия съвет и клубовете, за да може още от самото начало да ги покани учениците да участват в тези интересни неща. И не на последно място, във вежещия тренинг има връзка с личностното развитие, защото за разлика от учебния процес, в който, както Юри спомена, много рядко всеки ученик има възможност да участва и да изкаже мнение и да бъде активен. В тренинга това е правило. Ти знаеш, всеки трябва да участва, всеки трябва да бъде активен, всеки има не само правото, но и е важно неговото мнение е важно и е ценно. И именно тази ситуация, която не е характерна като цяло за учебния процес, при което твоето мнение е важно и ценно и всички ще те слушат и ще се съобразят с това, което ти казваш, това е една от най-силните страни на въвеждащия тренинг. Възможността всеки да се представи, да участва, да изкаже мнение, което ще бъде прието и оценено, и по този начин да се почувства част от общността и така приет и оценен. Тази Мога да кажа от нашия опит, нали, от 151 училище, че именно това много силно въздействаше на учениците. Те просто, наши ученици и до сега си спомнят тези тренинги и казват, че това е било от най-силните им преживявания в училище. Точно по тази причина, че са били поставени в една съвсем различна комуникативна ситуация, различна от традиционния учебен час. И сега ще покажа схемата на тренинга в 8 клас, който сме правили в 151 училище. В 151 училище тренинга траеше цели 3 дни и нямаше други учебни занятия в тези 3 дни. Това сега сигурно е голям лукс. Ние имахме няколко години, в които имахме лукса това да бъдат реални учебни дни, т.е. 15, 16 и 17 септември. Даже 17 още не беше ден такъв празничен и беше си учебен. В един момент така ни казаха, че не може в учебни дни това да се провежда и ние започнахме да го провеждаме 3 дни преди старта на учебната година. И да каним осмокласниците да дойдат 3 дни по-рано. Нямам спомен някой да е бил против и да се е отказал. Напротив, идваха с голямо желание предварително на училище. Много по-късно научихме, че такава практика всъщност има в много държави, примерно в Съединените щати, където членувам аз в една организация на School Counselors. И там в момента точно, тъй като учебната им година вече започна, те през август училищните съветници имат ангажимента да се срещат с новите ученици и да им провеждат такива запознаване с училището, консултиране и други такива неща. Тоест, нали, това общо взето се счита за съвсем нормална практика
в много страни. И ето сега как изглеждаха нещата. В всеки един от трите дни имахме 3 сесии. Първа сесия, всяка сесия трае около 80 минути, между 60 и 80 минути. Защо между? Защото зависи от броя на участниците, тъй като тренинговата методика изисква всеки участник да може да вземе участие. И затова колкото повече хора са в групата, толкова повече време се изисква за да се извърти кръга. Но нашите учебни групи в 151 училище бяха по 18 ученика и ние от тази гледна точка, нали, бяхме доста улеснени с формата на тренинга. Водила съм и с 25, 6, 7, 8. Много е различно, съгласна съм. Но не е невъзможно. И при при един по-друг подход, при разделяне на малки групи и на двойки, пак се получават нещата. Но разбира се, с по-малко участници е по-ефективно. В първия ден заниманията, които провеждахме, бяха насочени предимно запознаване и към запознаване и правила. Значи, виждате, първа сесия размразяване. Това е чисто запознаване с упражнения за айсбрейкинг, с самопредставяне или представяне по двойки. И използвали сме много упражнения, да не ги разказвам сега. Всъщност, после ще кажа къде може да видите целия сценарий. Той е качен на нашия сайт и може да си го свалят всички и да го разгледат. Втората сесия, която е наречена да се научим да слушаме, тя беше посветена на упражнения за взаимно изслушване и за водене на диалог в двойки и малки групи. И третата сесия, с която завършваше първия ден, наречена договор. Това беше сесия, в която групата си създаваше свои правила и ги описваше на флипчарта, на дъската, тогава нямахме флипчарта, и ги описваше тези правила във вид на договор. Като тези правила се обсъждаха много така разгорещено, в смисъл такъв всеки може да предложи правило, но нито едно правило не се приема без дискусия. Нали, трябва всички да са съгласни, задължителен е консенсуса. И трябва да ви кажа, че правилата, договорите не бяха едни и същи в различните групи. Имаше доста големи разлики, защото правилата идваха от самите ученици, а не от нас, от педагозите. И понеже самите групи при нас бяха много различни, ние имахме различни профили и да кажем в художествените профили имаше повече момичета и там правилата бяха по-момичешки. Но имахме профили, където имаше повече момчета, като примерно програмни продукти и системи. И там съвсем други правила се предлагаха, които просто мъжките общности ги така касаеха повече. И така, и с договора, който се подписва от всички, завършваше този първи тренингов ден. На втория ден, както виждате, е посветен повече на неща, свързани с самопознаване и продължава взаимното опознаване на участниците в групата. Първата сесия доверие съдържаше упражнения, насочени към доверие. Те са едни игри, които в много тренинги се използват и ти сигурно ги знаеш, лица. Там, да кажем, водене по двойки и разни други, които се приемаха много добре от учениците. Втората сесия, това съм аз, това бяха едни колажи, които всеки правеше като автопортрет.
След това се презентираха тези колажи и третата сесия, кой ни влияе, това беше един въпросник и един анализ на това кой определя нашите решения, под чие влияние ние правим едно или друго нещо. И така, нали, пак се дискутираше този въпросник в края на, след като всеки го попълни. Третия ден, както виждате, е посветен вече на общността. Първата сесия беше посветена на груповия натиск и как можем да му противостоим. Това са едни упражнения от серията как да казваме не, как да отстояваме своето мнение. Втората сесия е свързана с темата за приятелство и ценности. Това бяха едни упражнения, едни ролеви игри има там. И вече в последната, заключителната сесия на третия ден, която сме нарекли нашето училище, влизаха големите ученици, новите учители, и вече различно се развиваха събитията. Понякога тази сесия прерастваше в екскурзия из училището, разходка, понякога просто в разговор с по-големите и с новите преподаватели. Тук вече ние, педагог-съветниците, ние отстъпвахме водещата роля на другите така, агенти от училищната общност. Пропуснах да кажа, че тренингите в 8 клас ги водехме ние, педагог-съветниците, които в 151 училище бяхме 8 човека, тъй като в нашето училище ние нямахме система на класно ръководство. Педагог-съветниците отговаряхме и като класни, нали, всеки от нас отговаряше за между 6 и 8 учебни групи, т.е. за около 150 човека. Този модел също в последствие разбрахме, че всъщност е американския модел на School Counselor, но ние 90-та година не знаехме това. Измислихме си го сами, без да копираме от някой. Ако искаш, Елица, Да, коментира. всъщност, докато те слушах внимателно, ми хрумнаха няколко неща. На първо място ми звучи, че би било много интересно, ако да кажем за един 8 или дори 9-10 клас, тези тренинги се проведат от няколко учителя, които споделят този клас. Мисля, че така от една страна товара, нали, доколкото все пак всяка една дейност има някакъв енергиен разход. Нали, от една страна товара би бил споделен или по-скоро така енергията за създаване на този тренинг би била споделена и тогава всъщност с една група от 20 или повече ученика би могло да има и повече възрастни, нали, което пък също така да улесни фасилитирането. Така че това, което на мен ми звучи, нали, аз разбирам, че има много рестрикции, за съжаление, които идват, така да се каже, централно, но докато те слушах си представих, че да кажем в един 8 клас колегите по литература, по математика, по език, защо не и по физкултура, се събират и правят заедно такъв тренинг. И всъщност това е тренинг, в който се сплотява както самия клас, така и класа с всичките си учители и се създава една истинска жива общност. А пък, нали, енергийният разход около това се споделя от учителите. Лично аз в моя опит смятам, че едни от най-така приятните ми преживявания като преподавател в англо-американското училище бяха именно едни часове, които наричахме адвайзъри и в които заедно с още един колега работехме с учениците. Тоест, нали, не си сам с тези ученици в класа си, ти и още няколко колеги. И ми се струва, че не знам, ще се радвам да чуя в коментара колегите какво мислят, но ми се струва, че това е една много готина стратегия за приложение. Нали, сплотяване на учениците плюс сплотяване и на учителите. Във връзка с договора се замислих, че това би било много добре да се превърне в някакъв плакат. Поне аз, когато ходя на посещение в училища в днешно време, виждам, че има доста плакати. И това е една такава групова памет и един артефакт, който може да остане в класната стая. Мисля, че повечето класни стаи, въобще училища имат достъп до подобни материали, така че може да бъде плакат.
И всъщност другото нещо, пък, което ми се струва изключително важно, вие сте направили този тренинг през 90-те години, но темата за това кой ни влияе и темата за критичното мислене, защото сигурно всички сме чували за ужасяващи истории, в които има различни предизвикателства в TikTok, които са свързани с самонараняване, които са откровено казано опасни и съвсем честно казано между нас и леко глупави. Тоест, темата за това кой ни влияе, как взимаме решения, доколко сме податливи на влияние, ми се струва, че особено в днешно време е изключително актуална. И отново на мен този тренинг ми се струва една чудесна превенция на много предизвикателства, които биха настанали в битието на младежите, вместо да се опитваме да потушаваме пожари тогава, когато те настанат. Това са моите коментари. Възможност този тренинг да се проведе с екип от педагози. Ще се радвам колегите да споделят в коментар дали им се струва реалистично. Възможност договора да се случи на постер, на плакат, да остане като групова памет и разбира се специален акцент, поне това, което аз чувам върху темата с влиянията и с взимането на решения, тъй като е много актуална, пък особено в гимназиален етап. Така че ще се радвам и колегите да споделят, да зададат въпроси. На мен още веднъж ми беше много интересно да изслушам за този тренинг и ми се струва, че наистина би било чудесно да се случва във всяко едно училище. Ние в англо-американското училище правихме тъй наречените cultural trips, т.е. водихме децата някъде из България, понеже голяма част от аудиторията беше от чужденци, да ги запознаваме с България. И честно казвам, чужденците често бяха по-запознати от българчетата с България, но това е една друга тема. Та ние ги извеждахме извън училище за подобно преживяване, но според мен то е изключително важно. Изключително важно и мисля, че под каквато форма колегите успеят да го адаптират и проведат, би било много, много полезно и ценно. За да така завършим темата за 8-ми клас, тъй като трябва все пак да кажем нещо и за другите Да. класове, споделила съм на екрана страницата за проекта на нашия сайт на Сдружение Професионален форум. На тази страница виждате едно заглавие ресурси. Тук съм качила всъщност цялото описание на тренинга от книгата, фрагмента. Може да бъде свалено и използвайте го със здраве, ако ви харесва. Що се отнася до нали, днешните реалности, да, наистина, рестрикциите са много и в този си вид, сигурно, нали, този тренинг може да се проведе само от училище, което ще има силното желание да го направи преди началото на учебната година. В професионална гимназия Попов ние го трансформирахме пак в 3 дена, но в значително по-малко време. Т.е. първия ден ще има само една сесия, втория ден ще има две и третия ден ще бъде изнесен извън училище. Няма да разказвам повече тайни, защото все пак първо, че нали, не сме още изцяло стигнали до пълния сценарий и второ, нека това да го споделим след като го направим. Но имаме амбицията да направим нещо много хубаво и мисля, че ще стане. Това, което ти казваш за англо-американското училище, има доста практики такива, да, по света. Даже тези дни аз споделих един наш приятел, който отиде в Норвегия да преподава, писа, че да, преди началото на учебната година отива на екскурзия на палатки, нали, чете ти за Иван. В нашото училище в 151-во единият профил право, те отиваха също На синьо училище. на море. В Приморско. Да, в Приморско първите 2 седмици и си учеха там и то си беше това всичко. На Приморско. И тимбилдинг и каквото сетите друго. Но нали, това наистина е доста сложна организация, особено в днешно време. И въпреки това не е невъзможна, а ползите са невероятни от едно такова начало на учебната година. Може да не са 2 седмици, 3 дни да са, но пак нали, тези преживявания, когато са позитивни, когато носят удоволствие и щастие, те залагат основата за по-нататък и много помагат за преодоляване на всякакви конфликти и други пречки.
Казвам го от нашия собствен опит, нали, в нашето училище. Тук да добавя, че самото нашето училище, от самото му създаване, ние с конкурс ангажирахме 150 педагози. И тези 150 педагози в десетина групи, водени от Асоциацията на училищните психолози тогава, начало с Панайот Рандев, Иван Игов и Таню Табанджов от Стара Загора и много други наистина класни тренинг водещи. Те преминаха през един седмичен тренинг и по този начин целият наш екип от 150 педагози всъщност в групи премина и така преживя какво е груповата общност и груповата комуникация, при която всеки един може да бъде изслушан, всеки един може да се представи И да бъде оценен. и да бъде позитивно оценен. Не да бъде така самоцелно и конкурентно критикуван, не да се развива някаква скрита или открита конфликтност и конкурентност и егоцентризъм, а напротив да се види как педагогическата общност така дава шанс на всеки един не само да се изрази, но и да прояви себе си, да сподели себе си. И, и така смятам, че това нещо ни даде голям шанс в едно време, в което цялото българско общество се беше така сериозно разпарчетосало, нали, в доста висока конфликтност. В нашото училище беше като един оазис, като един остров на колегиалността. Юри, аз мисля, че днешното време е съпоставимо с 90-те години. От гледна точка на необходимост за кооперация, за емпатия, за ненасилие. Така че аз смятам, че всеки, който е истински будител, ще споделим, виждам, че има въпрос, ще споделим ресурсите и в коментар и на всички, които са се записали и участвали, ще получат ресурси на имейл. Нали така, Светла, не лъжа? Абсолютно да. Да. Да, защото смятам, че този въпрос е важен и е в главата на всички. Да. Ресурсите ще бъдат споделени и в линк, и в коментар, и в линк след вебинара. Така че наистина смятам, че това е изключително важно и по отношение на рестрикциите аз бих искала да кажа, че ми се струва, че нали, ние много често мислим в ограничения, но ако ги видим като възможности, аз се съмнявам някой да бъде изцяло санкциониран, ако да кажем, проведе подобен тренинг в часовете по, да кажем, български история. Дълбоко се съмнявам, че това ще стане и смятам, че има немалко възможности да се направи, с което ако искате да продължиме към пети клас или към първи. А, аз нямам личен опит с първи клас. Ако остане време, ще кажа някои думи за първи клас, но нека да кажа за пети, защото Да, това е супер. мой личен преживян опит. Моята дейност като педагог-съветник започна в пети клас. Вау, супер. Всъщност в пети и осми, защото в нашето училище съветниците, това беше правило да имаме групи и от прогимназия и от гимназия. Защо е така, това е друга тема, няма сега да навлизам в нея, в книгата е разказано защо. И в пети клас беше за мен голямо предизвикателство. Децата, аз с очите си видях колко им е трудно и как те се чувстват изоставени, защото учителката или учителя, близък до родител, вече не е непрекъснато до тях. И същевременно възникват много необходимости, свързани с така адаптирането им към новите правила и адаптирането им към новото и трудно учебно съдържание. И затова тук на този слайд, който съм споделила, виждате едни поредици от програма Стил, които сме прилагали в Я вече се пет. прекъсвам. Дали можеш да дадеш от текущ слайд, за да може да се вижда на целия екран, защото в момента е малко по-мъничък? Ами аз мисля, че го дадах, обаче не знам. Да, просто защото може би ще е малко по-удобно
Да се При мен се вижда на цял екран. Не знам какво би трябвало да направя, за да се вижда. Ако случайно при тебе виждаш от текущ слайд и можеш да го натиснеш, ако не, ние ще споделим с колегите и те ще си За прочитат. съжаление, не виждам тук опция нещо да променя. Добре, нека тогава да продължим така. Мисля, че се вижда достатъчно добре. Сега, Колегите ще могат да го получат след това на имейл. Да, в момента остана така, но аз лично го виждам и го чета. Може би ако някой... така или иначе тези слайдове ще ги изпратя. Да, нека да продължим. Да, вижда се, нека да продължим. Единият цикъл, който е озаглавен институционална култура, това са цикъл занимания, свързани с усвояването на училището като институция и правилата на тази институция. Разбира се, тези занимания, те не се провеждат в такъв интензивен цикъл като тренинга в 8 клас. Те се провеждат като един блок седмично, и незадължително в тази поредност, в която са тук описани. Това е моята поредност, аз така работих и така съм ги... Това ми е просто плана от пети клас. А, в, в тази поредица особено бих искала да изтъкна модула, който е наречен среща с ръководството на училището. За нас беше много ключово. Още от прогимназия учениците да проведат смислена среща. Тя протичаше под формата на пресконференция с директора. Да. Учениците събираха предварително въпроси, давахме ги на директора и после те отиваха в неговия кабинет и той им отговаряше. И това не е театър, нали, не е някакъв филм. Просто това е един разговор сериозен, нали, на ученици с педагог, директора като педагог и като ръководител. Юри сигурно си спомня нещо от тези неща, а от учениците всички си спомнят и разказват различни истории. Например, Недислав казва: помните ли, господин Анджекърски, вие ме изпитвахте да броя от 10 на обратно? Не, от 20. От 20 на обратно. И то за да бъде прият във втори клас. Нали, той идва с майка си и аз съм го забравил това, разбира се. Но той го помни и казва, това ми беше първият изпит, за да бъде прият в 151-во училище. Нали, аз съм казал, тук в това училище всички влизат с изпит и затова сега и аз се опитай да броиш от 20 назад и той като стигнал там до 15-16 съм му казал, добре, моето момче, прият си. Да, аз виждам, че времето напредва, затова ще се опитам да бъда по-експедитивна. Другия цикъл, който тук на този сайт е даден като заглавие, това е цикъл наречен енциклопедия. Това е един цикъл занимания, които са насочени към повишаване на мотивацията по различните учебни предмети. Е разработен специално за прогимназия, в която и в този цикъл различните области на знанието, числото, словото, времето, Вселената и така нататък са представени като едни области на откривателство. В книгата са дадени тези сценарии, няма да ги разказвам сега. Не всички от тези 10, които са дадени тук, съм ги направила в една и съща година, но всичките са пробвани и всичките работят. В този смисъл искам да кажа, в пети клас въвеждащия тренинг, той не е първите 3 дни. Той започва с едно посрещане, което има сценарий също свързан с самопредставяне и по-скоро запознаване с новите учители, защото те децата обикновено се познават. Но след това този въвеждащ тренинг продължава, поне при нас продължаваше горе-долу през целия първи учебен срок, за да може учениците да бъдат подкрепени в този преход и да бъдат запазени и развити добрите взаимоотношения, които в повечето случаи вече съществуваха в нашите учебни групи, но в пети клас при прехода и при възрастовото развитие, често тези добри взаимоотношения се поставят на изпитание, защото момчета и момичетата почват да конфликтуват и така нататък. Имаме и такива занимания. Така че при пети клас нещата по-скоро не могат в 3 дни да се ограничат.
ако искаме да постигнем нещо реално, трябва да заложим на по-дълго време и по-системна Кажи за договор между работа. момчета и И момичета. Юри тук ми напомня да кажа, аз имам един модул, той го има в книгата, за договор между момчета и момичета, защото Шести клас. имах една такава група, в която се наложи да сключиме договор за ненападение между момчетата и момичетата. Мисля да спра до тук с пети клас, тъй като времето много напредна. Ако искаш, направи някакъв коментар. Мен това, което много ми хареса идеята за това, че прехода в пети клас трае по-дълго време, защото ми се струва, че така се изгражда и култура на учене. Някак си ние в училище влизаме, започваме да преподаваме, нали, в това число и аз съм допускала този грях много пъти. Разбира се, съм се старала да се поправя и всъщност забравяме всичко около преподаването, което е също толкова важно. Защо уча това? Как уча, по какъв начин това се свързва с други неща, които уча и с живота. И цикъла енциклопедия на мен ми е особено любим и смятам, че е изключително важен и дори си мисля, че ако се пропусне някакъв материал в името на този цикъл, то това би дало много по-добри резултати, отколкото да се мине през материала, защото наистина култура на учене, въобще култура на това какви са тези важни науки в живота не се създава, пък тя е много важна, така че отново така искам да приканя колегите да видят тези тренинги като една много голяма инвестиция и дори да се наложи малко материал да се пожертва, то всъщност резултатите накрая ще са по-добри. И може да погледнем и първи клас, ако ти мислиш, че това е окей. Както казах, аз не съм нали, специалист в начална степен и в нашето училище също в първи клас изцяло работиха колегите, които си бяха учители в Мгм. начален. Да. Но ето, показвам тук едно нещо, което бяхме направили с тях заедно. Разбира се, аз съм го прерисувала сега, защото това, което имам от 90-те години е нарисувано на салфетка почти с химикалка. Но това е едно табло, което използвахме за запознаване в първия учебен ден, а, за самопредставяне на децата, като, тъй като учениците в първи клас им е трудно да отговорят на всичките 6 въпроса, учителя посочва на всеки две от тези неща. Всъщност, моето име и още едно нещо, на което той да отговори. Сценария, който съдържа това табло, е качен в ресурсите. Ако някой му е интересно да го използва, може да си го свали от нашата страница. Светла, дали можеш да кликнеш на таблото, защото не се вижда? Аз го виждам, но може би колегите не се ориентират, че това е шести слайд, който е над този, който виждаме в момента. Ами, чакай да видя дали мога този PowerPoint да го... Да, просто кликни. Да, ето това е таблото. Да, кликни. Ако можеш да кликнеш там на текущ слайд, че е супер. Ако не и така, това е таблото. Това Ага, е таблото всъщност за първи клас. А сега се вижда на екрана. Благодаря ти, извинявай за прекъсване. Да, трябва да кажа, че в 90-те години, в началната степен на нашето училище, голяма част от нашите педагози бяха силно повлияни от идеите на Шалва Монашвили и много се използваха негови подходи, включително там с писмата, включително а, посрещането, с предварителното запознаване на учителя с новите ученици, с снимки. Ние затова им събирахме снимки предварително. И трябва да кажа, че всичките тези неща работят просто за добро или за лошо. Тези неща изискват доста усилия. В смисъл, нищо не става с штрак с пръсти. На мене ми се иска да кажа две неща, които имат отношение и към началната училищна възраст. Едното е така един немски педагог, който така се срещна с нас и ни представи валдорската система. Той беше дългогодишен учител в Германия. Цайслер сега. Цайслер. И той каза нещо важно, нали, че той застава на вратата на училището и се ръкува с всеки ученик и го посреща лично,
Това, разбира се, го правят и други педагози, но като че ли тези практически жестове нали, не са толкова разпространени като практика. И на мен това ми направи силно впечатление. Другото, което искам да споделя, това е едно списание "Ново образование" от 1911 година, и в него един учител, който същевременно е там заместник окръжен инспектор училищен, той споделя един свой, да го кажем, открит урок. Нали? Урок, който е открит не защото са дошли в класната стая родители, учители и други хора, а защото учениците излизат от училището и отиват в общината. И това е една община, може би да кажем Калофер или Казанлък, един от подбалканските градчета, където той ги води в кметството и им казва: деца, ето това е бюджета на общината, ето виждате тук данъци, това глоби и пътни такси, ето виждате тук парите, които са за подобряване на там уличната и така нататък. Нали. И ги запознава реално с структурата на бюджета. По това време нямаше делегирани бюджети още. Когато коментирахме това с един наш учител, тогава водещ на нощен хоризонт, Светлин, и аз го разказвам това нещо, тази случка. И той казва: ето, господин кмете, това са нашите ученици, деца, това е господин кмета. Нали, точно такава лична среща. И сега въпросът, който беше към радиослушателите тогава на Нощен хоризонт, беше: кой клас са учениците? Нали? И така отговорът, който сега няма да ви така притеснявам да изказвате хипотези: децата са второ отделение. Тоест, по-нашему втори клас. И това е естествено за времето, когато понякога учениците не са завършвали повече от начална образователна степен, както. Така че това е пример за, аз го наричам, педагогическа безусловност. За разлика от педагогическата условност. Педагогическата условност е като художествената условност. И един от проблемите на образователната система е, че тя много често кара децата да имитират дейност. Те имитират, те я разиграват, играят нещо, което не е в действителност, а е наушким, докато има реални дейности, и част от тези реални дейности са практическите взаимоотношения и взаимодействия между самите деца и между децата с педагога и възрастните. И в този смисъл това е изключително важно, за да променим онтологията на образователния процес. Да преминем така от тази педагогическа условност към безусловни дейности, защото те възпитават, те социализират, те развиват компетентности и качества на децата за живот. Елица, мисля, че времето Да, много хубав пример от Юри, наистина ми харесва. И смятам, че всъщност той може да се развие в следващи вебинари с това как в различни учебни предмети може да има това, което той нарича безусловност, или ние просто смъртните наричаме връзка с живия живот. Колеги, ще се радвам на този етап да зададете вашите въпроси. Темата с ресурсите и споделянето вече я покрихме. Тя ще бъде в последващи мейл. Аз също така споделих и сайта, който е 4edu.online, 4edu.online. Той е и в чата, може да видите ресурсите там. Ще получите на имейл и слайдовете, както и допълнителни линкове. И сега всъщност отваряме пространство за въпроси. Каним ви да споделите както ваши въпроси, така и ваша оценка за вебинара, какво ви хареса, какво ще приложите, какво ви беше полезно. Лично за мен би било много ценно и да споделите какво бихте приложили от това, което чухте. И тъй като вече преминаваме в тази по-общностна част, не е задължително в чата, може да се анмютнете, да си включите микрофона и да споделите. Така че може и на микрофон, отваряме пространството, това е вашето време за въпроси, за споделяния.
И така обикновено преди да се престраши първия минава малко време. Така че ако искате да започнем с това дали имате някакви въпроси към Светлана и към Юрий във връзка с въвеждащите тренинги за начало на учебната година. Беше доста добре структурирано и поднесено, но все пак ако някакви въпроси са ви хрумнали. Да, Иво? Вигнати ръце, да. Да, Иво. Здравейте, казвам се Иво, преподавам в 23-то средно. Искам да благодаря на госпожа Нанчева и на господин Анджекърски за интересната информация и мнения, които споделиха. Искам да кажа, че днес имах удоволствието да разгледам книгата Неучебен предмет за кратко и искам да споделя следната мисъл. Когато съм бил на тренинг курсове на Еразъм по частта К2, които са насочени към младежи, всъщност от 19 до 29 или нещо такова, ако помня правилно, тогава винаги е имало така нареченото размразяване. И аз и интуитивно, и от личния си опит видях, че това работи и го приложих в първия си 8 клас преди 2 години. И не беше естествено цялата разработка, която е представена в книгата, но беше заставането в кръг, всеки да каже мнението, името, всеки да покаже движение, да опитаме с игра да запомним имената на другите. И още тогава разбрах, че работи. Но също така, днес бяха споменати съвсем уместно централните рестрикции, така ще ги наричаме контекстуално. И в края господин Анджекърски каза, че трябва да променим битието на образователната система със свои думи. Виждате ли някакъв начин в близко или средно бъдеще това да не са просто проекти или самото това начало е началото на път към това да е нещо, което всички се досещаме интуитивно, защото за мен това е добра изненада, че аз вчера разбрах, че сега ще се озова на този вебинар, но и същевременно някак си струва ми се късно. Как аз мога да се обърна към, примерно, не точно аз, защото моето училище в момента участва, но как един учител се обръща към ръководство и казва: ами трябват ми 2 часа за една сесия на размразяване, вместо ами аз сега ще събирам заявления и документи от деца, чието имена все още не знам. Това е въпроса. Благодаря. Иво, много се радвам да се запозная с вас, макар и за сега през екрана. Скоро ще се видим и лично. А И много също? на това, което казвате. Наистина, точно така е, да. Програмите Еразъм, нали, вие знаете, методите на неформално образование винаги почват точно с това. Но нали, ние 90-те години още нямаше Еразъм. Ние сме си ги измислили тези неща сами, изхождайки от нуждите на нашите деца и от това, което ние сме като педагози, от нашето педагогическо кредо. И просто това, че нещата работят, просто показва, че сме били на прав път и че нещата наистина а, и че тези неща наистина са важни. И много се радвам, че и вие сте го открили по такъв начин. А, въпросът ви е много така важен за това как тези неща могат да навлязат системно и да не представляват нарушение на дисциплината. А, ние се борим вече близо колко години, Юри? Над 30 години ние се борим за това тези неща, наречени социални умения, личностно развитие и така нататък, да влязат на достойно място, нали, което е по-важно от математиката в някои отношения, защото човешките взаимоотношения са сигурно най-важното умение в днешния живот. Умението да живеем с другите, не да ги търпим, а да живеем с тях, да работим заедно, да се радваме заедно, а, да бъдем приятели, да творим заедно и така нататък. Иначе всеки ще заживее с изкуствения си интелект и резултата от това
сигурно няма да е много добър. Как това може да стане? Нашата борба, тя не е съвсем Дон Кихотовска, в смисъл, нали, все пак има някакви проблясъци. Сега в момента има едни работни групи, които за пореден път се опитват да предложат въвеждане на програми за социално-емоционални умения в училище. Ако се пребориме за това, нещата наистина ще си дойдат, ще се отвори едно място и време, най-вече, както каза Юрий, нали, време за работа, защото наистина в кой час точно да ги правим тия неща е големия въпрос. Нашето училище, ние бяхме, нали, употребили часа на класа, бяхме го удвоили като време и това беше нашето решение. Вероятно то е възможно като някаква иновация и който се интересува, би могъл да кандидатства, може би, за иновация като иновативно училище. Ние бихме помогнали за това с най-голямо удоволствие, но сигурно има и други възможности. Във всеки случай трябва да ги търсим, защото просто защото тази кауза е важна. А, Да, напълно съм съгласна. Искам само да споделя, че имаме въпрос в чата. Откъде може да се закупи книгата? Не става достатъчно ясно в сайта. Преди да дам думата на Юрий, дали може да адресираме този въпрос? Как може да се поръча книгата? Защото това мисля, че е много важно. Все пак дамата каза, че... Да, Само не бих искала в никакъв случай, нали, това да изглежда като скрита или нескрита реклама, но все пак, ако някой иска да притежава книгата, напишете неучебен предмет в Google, продава се през наш електронен магазин UCH.BG, той е електронна книжарница, или може да ни пишете на нас, на имейла и така нататък. Няма проблем за това. а, Сега по въпроса аз го наричам трансформация на образователния процес, тъй като думата реформа акцентира върху промяна на формата и не толкова на съдържанието. Наистина, за да промениме съдържанието, трябва да имаме време, пространство и нещата са свързани с излизане от, така да се каже, традиционната класно-урочна система. Това, което е в перспектива, ние трябва да обединиме информалното образование, което е в това възпитание и образование в семейството и в непосредствения приятелски и роднински кръг. Нали, това е едното информалното образование. Неформалното образование, което е и институционално в различните клубни форми на дейност, По интереси. нали, дейности по интереси, и вече училищното образование, което също трябва да се трансформира най-вече като започне да излиза от класно-урочната система, и това ще стане форсирано и чрез изкуствените интелекти. Тоест, изкуственият интелект, искаме или не искаме, ще промени образователния процес, но това няма да стане без хора, които така споделят каузата на човешкото образование и новите принципи и технологии, човешки технологии, които нали, се основават не на свръхконтрол, не на рестрикции, не на натиск, а напротив, тръгваме позитивно, с позитивната психология, тръгваме с насърчаването, с подкрепата, а не чрез наказания, чрез вменяването и търсенето на вина. Нали, това е, както казва Светла, да я цитирам, въпреки че е до мен, вината е юридически, а не педагогически въпрос. Затова... Аз предлагам тази тема. Ми харесва, да. Но така в заключение, нали, да кажа, че ние сме хората. Тези, които ще продължиме този разговор и от думи, нали, ще действаме. Да може. Дела, да. Добре, дали има други въпроси от колегите, ако някой иска да се анмютне тази чудесна българска дума, или иначе казвам да си включи микрофона, ако не сме го видяли, може да го направи. Дори на този етап не е нужно да вдигате и ръка, просто включете микрофона, надали двама едновременно ще го включат, така че поканени сте да споделите
какво ви беше полезно, какво бихте приложили, да зададете въпросите си, може директно да включите микрофона, за да участвате в дискусията. Също така бих искала да кажа на всички колеги, че могат да ни пишат на имейла. Сега ще покажа слайд с имейлите и сайта. И така, ние с удоволствие бихме разговаряли с всеки, който се интересува от нашите практики и бихме помагали на всеки, който има нужда от нас като ментори, като консултанти. Имаме какво да дадем все още. А, и обещавам, че след като направим планираните дейности по проекта, ще направим пак вебинар, за да ви разкажем какво се получи в крайна сметка. Надявам се, че ще се получат много хубави неща. И бих искала отново да благодаря на Програма Европа и на Столична община за възможността за пореден път да реализираме един проект в полза на българското образование. Аз искам много да ви благодаря за това, че споделихте всички тези техники за въвеждащ тренинг за начало на учебната година тази вечер. Благодаря и на участниците, които отделиха от времето си. Искрено се надявам, че това, за което си говорихме днес, ще бъде приложено и така ми харесва идеята да преминем от думи към дела. Много ми харесва тази идея, струва ми се много важна. Виждате на екрана имейла, виждате двата имейла всъщност. Имейла, отговаряме и на двата. А, може да ни търсите също в Facebook. Ние администрираме групата Иновативното училище, ако някой не членува там, е добре дошъл. А, и се радваме на всички контакти, а, които можем да направим с учители и ученици, за да върви напред нашето образование и да подобряваме нещата, защото има нужда. М. Да, аз търся групата, ама после ще я търся да я споделя и нея. М, Колеги, последно отваряне на пространство и време за въпроси. Виждам вдигната ръка на Иво. Аз се чуда дали това не е, защото той не я е свалил. Иво, дали имате Не, желание? нарочно е, умишлено е. А, Добре, заповядайте. Исках да благодаря за отговорите на въпроса и да кажа, че оцених това, че имаше и практическа насоченост, това, че примерно можем да обърнем повече внимание на часа на класа и да го удължим. И сега имам много кратко предложение, няма да бавя колегите, извинявам се за това второ включване. Тъй като много често обикновения 40-минутен час на класа е за организационни и административни въпроси и от това е трудно да се избяга. А пък за класните ръководители, извинявайте, има в така наречения втори час на класа отново за администрация. Аз предлагам да предложим трети час на класа, който да е изцяло насочен към социални и емоционални умения. Това беше. Благодаря. Страхотно предложение, да, бих го подкрепила изцяло. Също така да кажа, че в нашето училище ние успяхме 90-те години да махнем организационните въпроси от часа на класа. Ние ги изведохме извън часа и имахме други практики. Беше трудно, но не невъзможно. Сега би било още по-възможно, имайки на разположение дигиталните технологии. Просто, нали, тук проблема е в другаде, не е в това, че не може. Но да не се впускаме сега в тази тема. Предложението е чудесно за трети час и въобще, нали, за да търсим място на социално-емоционалните умения в редовния процес. Това мисля, че е кауза, която заслужава внимание. Напълно съм съгласна. Сложих в чата и групата за иновативно училище, така че може спокойно, който не е член, да кликне линка, току-що го сложих и да стане член. Радвам да.
Да, Василка и ние благодарим Да, за участието. Предлагам да дадем още един път възможност здравейте да сподели. Да, отново. да, здравейте. Чувате ли ме добре? Чуваме ви, Чуваме ви, да. заповядайте. Димитър Еникев се казвам и съм преподавател по професионална подготовка и съм част от екипа на професионална гимназия Попов. Много искам да благодаря предварително за всички усилия, които ще положим и за всичко, което се положи до тук и на Юри, и на Светла, и ще на целия екип. И за това обучение ние в рамките на утрешния ден ще се съберем, за да Да. може м, да обсъдим част от детайлите. Много искрено се надявам, че ще стане нещо много хубаво, нещо много истинско. Има доста формалности, които трябва да се уточнат и с ръководството, и въобще чисто като организация за провеждане. Но това е една прекрасна идея, която ако успеем да я превърнем в традиция, би било страхотно. Така че това е само за това се включвам. Благодаря ви от все сърце. Слушах ви през цялото време, нищо, че не се намесвам. Да. И Искам живи да и благодаря здрави. за идеи и въобще за това, че се включи в проекта. Аз мисля, че ще направим много хубави неща с вашите ученици и с твоите Дай колеги. Боже. Да, благодаря ти. Ами, Елица, аз мисля, че И аз мисля, че можем да закрием вебинара тук. Беше изключително полезен. Виждам и от колегите, че ще бъдат приложени нещата, за които говорихме. На имейл ще получите слайдовете, линкове, които ще ви помогнат за това да приложите този тренинг. Благодаря и аз на всички за участието. И най-вече за това, че ще превърнат думите в дела. И може би като следваща стъпка предлагам да следите в Facebook групата за следващи вебинари. Юри много добре каза, че това е началото на един разговор, но в никакъв случай не е неговия край. Това си беше един вебинар за началото, както и да го погледнем. Така че ако не сте част от Facebook групата, станете част. Светла ще ме допълни дали има и други канали, в които да следите за следващи вебинари, за следващи такива разговори и за това наистина да станем една общност на човеколюбиво образование. обещавам да публикувам всичко ново интересно в група Иновативното училище и ако правим някакви събития, ще правим отделно събития в Фейсбук. Много благодаря на всички, които дойдоха и много се надявам, че така поне нещичко полезно си взехте. И искам да завърша с едни думи на много уважаем педагог. А, всъщност това е Шова Александрович. Монашвили, който веднъж, като беше в България, каза така: всеки учител поне веднъж трябва да чуе ето тези думи. Вие сте прекрасни учители и имате прекрасни ученици. С това бих искала да завърша. Няма какво по-хубаво да се каже. Затова пожелавам на всички прекрасна вечер и наистина вие сте прекрасни учители с прекрасни ученици. Лека вечер на всички и до нови срещи! Нови срещи. До нови срещи! Благодаря, хубава вечер. Всичко най-добро. Светло, аз предлагам да спрем записа и вебинара, който не е излезъл, ще си излезе естествено. Така. Да спрем и стриминга тук и записа. Да, и аз исках да ви благодаря за интересния вебинар и надявам се в книгата да има повече идеи за първокласниците, защото това всъщност мен лично най-много ме интересуваше от темата. Да. Има разписани чудесни сценарии в книгата, силно препоръчвам. Добре, благодаря ви. Хубава вечер. Също така може да намерите и в ресурсите за тренинга линка, който ще ви изпратиме. Там също Да. има ресурси, които може да видите за първи клас. Хубава вечер и на вас ще има ресурси, които са подробни. Добре, благодаря ви. Хубава вечер.
Светла, дали успя да спреш стриминга и записа? Благодарим и ние за участието ви.